И така, след като завършихме с разглеждането на посланието на апостол Павел към галатяните, днес преминаваме към следващата поредица, която ще разгледаме през лятото, а именно поредицата "Щом питаш", знаете, това е поредица от теми за проповеди, изградени върху отговори на въпроси, които вие сте задали. Днес първата тема от поредицата "Щом питаш" е водното кръщение. И по-скоро ще говорим за това, защо е важно кръщението. Знаете ли какво става, когато един невярващ човек влиза в водата? Точно така, от нея излиза един мокър невярващ. Първото нещо, което ми се иска да кажем по темата за кръщението, е, че кръщението не е необходимо за спасението. Много хора са объркани и не знаят какво означава кръщението и защо се прави. Може би това се дължи и на различния начин, по който се схваща и практикува кръщението в различните християнски клонове и деноминации. Например, традиционно водното кръщение в православната църква се счита за таинство, чрез което вярващия получава Божията благодат, която прощава неговите грехове. Ние, както и голяма част от вярващите в света, считаме, че кръщението е действие, при което човек се потапя във вода. И тук в Новия Завет е употребена думата баптизо, от гръцки за потапям. И това потапяне става след като вече човек е изповядал вяра в Господ Исус Христос и е бил спасен. Тоест, кръщението следва вярата, а не обратно. Защо е така? Защото Библията казва, че ние сме спасени по благодат, чрез вяра, не чрез дела. Римляни 5 глава, 1 стих. И тъй, оправдани чрез вяра, имаме мир с Бога, чрез нашия Господ Исус Христос. Ефесяни 2 глава, 8 стих. Защото по благодат сте спасени чрез вяра. И то не е от самите вас, това е дар от Бога. Не чрез дела, за да не се похвали някой. Кръщението е ритуал, чрез който един човек извършва потапяне на друг човек във водата. Тоест, той извършва някакво дело. Да вярваш, че водното кръщение спасява, означава да вярваш в спасението чрез дела. А това противоречи на благовестието на Исус Христос. Освен това, ако кръщението е необходимо условие за спасение, то всеки, който повярва в Господ Исус Христос в болницата на смъртното си легло или почине веднага след това на друго място, без да е имал възможност да се кръсти, би отивал в ада. Това би означавало също, че всички бебета, които умират в отровата при аборт или по време и малко след раждане, отиват в ада, тъй като не са имали възможност да се кръстят. От тези стихове разбираме също, че бебетата не могат да бъдат кръстени просто защото те не могат да вземат осъзнато решение да приемат Господ Исус Христос. Вместо това в нашата църква, както и в повечето протестантски църкви, се практикува представяне на бебе на Господа, т.е. молитва за детето, молитва за неговите родители, то да расте в семейство, което вярва в Господа, родителите да се молят за детето си, родителите да се грижат за него, да го възпитават в Божия дух, за да може един ден то да основе живота си на Господа, като вземе вече осъзнато решение. Самия аз съм кръстен като бебе, но аз дори не си спомням за това, камо ли да го смятам за автентично кръщение. След като взех решение да следвам Исус, изобщо не се колебах и се кръстих при първа възможност няколко месеца след това. Следователно, първото нещо, което видяхме, е, че кръщението не е необходимо за спасението ни. Тогава възниква въпроса, защо тогава кръщението е важно? Кръщението е много важна първа стъпка в християнския живот. В Матей 3 глава от 13 до 17 стих виждаме Господ Исус Христос да идва при братовчет си Йоан, за да бъде кръстен, за да изпълни всичко, което е право, казва 16 стих. След това той установи кръщението като вечна заповед за своята църква, като призова всеки вярващ да последва примера му. И във Великото поръчение Исус казва: и тъй, идете, научете всички народи и кръщавайте ги в името на Отца и Сина и Светия Дух. Днес ние гледаме на тази Божия заповед доста лековато. Често всичко се свежда до традицията. Но в ранната църква не е било така. Кръщението е било декларация, с която вярващия се идентифицира с група хора, наречени християни, които са презирани и мразени. Това е означавало доброволно приемане на преследване и вероятно на смърт. отказване на семейството и приятелите ти от тебе. Близките проявявали някаква търпимост към член на семейството, който се събира с християни, но след като той вземал кръщение, веднага започвали да го преследват. Затова при кръщението вярващия влизал в общение със страданията на Христос и изгарял всички мостове зад себе си. Днес за много хора в света това действие изисква също огромна смелост. В страни като Сирия, Афганистан, Иран, Судан, Северна Корея, кръстеният е заплашен със смърт или затвор. Допреди 30 години водното кръщение в България на практика също беше забранено и хората го правеха тайно. Първо, кръщението не е необходимо условие за спасение. Второ, кръщението е важно. Трето, кръщението е символ. Днес използваме различни външни белези и символи, за да разкрием нещо за себе си пред другите. Пръстена на моята ръка ви казва, че аз съм женен. Той е символ на моя свещен съюз с моята съпруга. Този екип, който виждате на екрана, показва, че тези хора се състезават за националния отбор на България по футбол. А тази униформа показва, че този човек е офицер, част от определен род български войски. По същия начин, водното кръщение е символ, установен от Бога за идентифициране на човек като ученик на Исус Христос. Бог използва символи в Словото си, за да покаже, че е в заветни отношения със своите последователи. В Моисеевия закон се изискваше всички мъже да се обрязват като наследници на Авраам. Това беше символ на завета, който Яхве е сключил с него и с Божието семейство. Днес ние не живеем под закона на делата, не сме в Стария завет, но живеем по закона на благодатта. Това е времето на Новия завет на Господ Исус Христос. Затова обрязването не е задължително, но е заменено от друг символ на принадлежност на Божието семейство, а именно водното кръщение. Но водното кръщение е не просто един символ, то е много повече. Когато се спасяваме, ние се кръщаваме в Христос. Галатяни 3:27 казва: понеже всички вие, които сте се кръстили в Христа, с Христа сте се и облекли. Нашето кръщение показва идентифицирането ни с Христос. Гръцкият поет и лекар Никандер, живял около 200 години преди Христа, пише, че когато правиш кисели краставички, първо трябва да потопиш краставичката, и за потопиш той използва глагола бапто, да я потопиш в вряла вода и след това да я кръстиш в кавички или да я потопиш баптизо в оцетен разтвор. Първото потапяне е временно, а второто произвежда трайна промяна. Същото и с нашето водно кръщение. Когато се кръщаваме в Христос, ние се идентифицираме с Него. Просто интелектуално съгласие не е достатъчно. Трябва да влезем в единение с Него, да има трайна промяна в живота ни, както с киселата краставичка. Вие, които сте се кръстили в Христа, с Христа сте се облекли. Ние се кръщаваме още в един дух, да съставляваме едно тяло. Ние ставаме части на Неговото тяло, църквата. Също така в Библията водата символизира духовното новорождение или духовната чистота. Йоан 3:5 казва: истина, истина ти казвам, ако не се роди някой от вода и дух, не може да влезе в Божието царство. А Ефесяни 5:25-26 добавя: както и Христос възлюби църквата и предаде себе си за нея, за да я освети, като я очисти с водно умиване чрез Словото. Кръщението е външен белег на тези вътрешни реалности: единение с Христос, единение с църквата, чистота и новорождение. В същността си водното кръщение е погребение. То е акт на вяра, в който ние свидетелстваме пред Бога и човеците, че човека, който сме били преди, е мъртъв и погребан. И ние сме възкресени като ново създание в Христос. Римляни 6:4 казва: затова чрез кръщението ние се погребахме с Него в смъртта, така както Христос беше възкресен от мъртвите чрез славата на Отца, така и ние да ходим в нов живот. Както един молив в книга не може да се види, освен ако се отвори книгата, така и ние сме облечени в Христос. Всичко, през което книгата преминава, молива също преминава през него. Ако книгата падне, молива пада с нея. Ако някой удари книгата, молива също получава удар. Когато книгата е погребана, молива също е погребан. Когато книгата е възкресена, молива също е възкресен. Ние сме в Христос. да съкръщаваме заповед от Господа, това не е предложение. Всъщност Бог изисква това от всеки вярващ. Обърнете внимание, че в последните думи на Исус на земята Той каза: който повярва и се кръсти, ще бъде спасен. Помислете върху това. Призива на Исус да повярваме в Него включва призив да се кръстим. Ако Той поставя кръщението в тази категория, това трябва да е много важно за Него, нали? Никъде в Библията не четем за некръстени вярващи. Тъкмо обратното, кръщението обикновено следваше веднага след спасението на даден човек. Те не гледаха на него като на нещо, което да отлагат. В Деяния 2 глава 38 стих, след като хората откликват на проповедта на Петър в деня на Петдесетница, първото нещо, което той ги напътства да направят е: покайте се и всеки от вас нека се кръсти в името на Исус Христос за опрощение на греховете ви и ще приемете този дар, Святия Дух. Тук опрощението не следва кръщението, а покаянието. С други думи, Петър казва: покайте се и греховете ви ще бъдат простени. Като направите това, се кръстете в името на Исус Христос. По-нататък в 41 стих четем, че те с радост приеха поучението му и се кръстиха. В Деяния 8, 26-40 е разказано как Филип доведе етиопския внук до Христос. В края на разговора между тях евнуха ентусиазирано пита: какво ми пречи да се кръстя? На което Филип отговаря: ако вярваш от все сърце, можеш. Разговорът се провежда в близост до вода и Филип веднага го кръщава. Деяния 22:16, първото нещо, което казват на апостол Павел в този стих след обращението му, е да се кръсти. Има още няколко случаи, които бихме могли да разгледаме, но навсякъде виждаме неотложността, с която се извършва кръщаването. Всички тези хора откликнаха с простичка вяра на Исус, но те не разглеждаха вярата си като завършена, докато не се покориха на заповедта на Бог да бъдат кръстени. Не забравяйте, че вяра без дела е мъртва. Живата вяра произвежда покорно сърце. Водното кръщение трябва да бъде първия ни акт на покорство, след като сме повярвали. Християни, които не следват повелята на Исус да се кръщават, много по-често отпадат от вярата от тези, които го правят. В края на краищата, ако ходенето ни в духа не започне с най-основния акт на покорство, то се гради на погрешна основа. Това ще направи по-трудно покорното ни ходене в други области от живота. Кръщението е също начин, по който Бог изявява своята любов към нас. Когато получим Божията спасителна благодат, не е случайно, че Той ни призовава да се идентифицираме с Него по начин, който прави това идентифициране истинно и реално за нас. Бориш ли се с вина от миналото? Това може да е така, защото още не си организирал едно прилично погребение за човека, който някога си бил. Водното кръщение напомня много силно за чудната Божия благодат. Човека, който си бил преди, е мъртъв завинаги и ти си възкресен с Исус като едно съвършено ново създание. Затова, ако е някой в Христос, той е ново създание, казва Божието Слово. Старото премина, ето, всичко стана ново. Ако някой е присъден в Месия, той е напълно ново създание. Предишното му морално и духовно състояние е отминало. Както виждаш, нямаш нищо за губене, но можеш да спечелиш всичко това, като последваш примера на Исус в кръщение. В края на краищата всичко се свежда до изявлението на Исус в Йоан 14 глава 15 стих. Ако ме любите, ще пазите моите заповеди. Кръщението е прост, но важен акт на покорство, който ще носиш със себе си до края на живота си. Ако още не си направил тази стъпка, насърчавам те да го направиш колкото може по-скоро. Нека повторя, не можем да вземем кръщение без първо да прегърнем реалността, която то представлява, а именно живи взаимоотношения с Исус Христос и променен живот. Без това водното кръщение е просто намокрене във вода. Затова кръщение не могат да вземат хора, които живеят в грях. Йоан Кръстител казва: принасяйте плодове, съответстващи на покаяние. Веднъж настъпило покаянието, трябва да принесе плодове, които съответстват на него, в вашия живот. Например, всеки повярвал, който има интимна връзка с партньор, без брак, трябва първо или да се отдели от своя партньор, или да се оженят. И чак тогава може да мисли за вземане на кръщение, защото кръщението е акт на покорство на Господа, а съвместното съжителство е акт на непокорство срещу Господа. През 30-те години на миналия век един машинист от компанията Форд в Детройт станал християнин. Не след дълго откликнал на призива и се кръстил. Святият Дух започнал да обновява този човек и той бил изобличен за нуждата да върне някои части и инструменти, които бил откраднал от компанията преди да стане християнин. На следващата сутрин той донесъл всички инструменти и части на началника си. Обяснил, че бил кръстен и поискал прошка от него. Началника му бил толкова впечатлен, че изпратил телеграма на Хенри Форд, който през това време бил на посещение на завод в Европа. В тази телеграма началника обяснявал какво се е случило и искал отговор какво да прави. Форд веднага върнал телеграма с текст: „Закарай целия град на река Детройт и кръсти всички.“ Вярваш ли в Исус Христос? Новороден християнин ли си? Ако си новороден християнин и още не си взел водно кръщение, направи го. Покажи покорството си на Господ Исус Христос. Ако още не си дал сърцето си на Исус, защо не го направиш сега и да тръгнеш по пътя на ученичество? Нека да се помолим.